фланга. Пространство пред Пламен Крумов. Използва го, напредва с дрива, влиза дълбоко в половината на Левски. След това търси Мартин Камбуров. Добра атака на Локомотив Пловдив. Това е опасност. Не е приключила опасността. И топката влиза в мрежата. Какво начало за домакините. Още във втората на нападението Пламен Крумов проби отдясно. След това успя да намери Мартин Камбуров, който с гръб към вратата овладя. Първоначалният изстрел бе блокиран, но Веселин Марчев се оказа най-съобразителен и при добавката не сбърка. Ето тук как Дани Кики напредна. След това Симеон Райков бе блокиран, но Веселин Марчев се озова непокрит. Удара на Симеон Райков шпагата и точния завършващ изстрел при добавката на Веселин Марчев. Важен, много важен гол още в началните минути на срещата. На практика при първата си по-сериозна атака Локо Пловдив се възползва. За малко в израз на своята радост Марчев да се контузи. Прохаска, за да освободи зона за включване на Сандберг. Играе с топката Шведа, обратно към Прохаска. Няма засада при това подаване. Възможност за гостуващи отбор. Резултата да бъде изравнен. Дали това няма да е попадение? Да! В 12-та минута Левски изравнява. Атака, никаква засада няма. Не изкочи ли е от дълбочина. Антонио Аниете. Два удара за него. И след втория се получи този рикошет. Роман Прохаска видя Аниете, който се измъкна от Везелов. Шутира. Илко Пиргов се намеси. След това топката се отбива в градата. При втория изстрел на Аниете. При третия вече нямаше как Франсис Нар да сбърка. Благоприятен рикошет се получи за Аниете, защото топката се върна в него след намесата на Илко Пиргов. Локомотив Пловдив Левски 1 на 1. Сега каква грешка на Илко Пиргов и 2 на 1. 2 на 1 за отбора на Левко. Попов е корнер. Ето е грешката на Илко Пиргов, който тръгна да подава и беше наказан. Гледайте сега. Не можа както трябва да подаде Илко Пиргов. Може би се зачуди какво да прави Тунде Аденичи. От близка дистанция успя да го накаже. Първи гол. Симеон Райков е зад топката. Стена от един човек срещу него. Центриране на Симеон Райков към далечната града. Изстрел с глава. И топката е изчистена. Още веднъж изпълнението. Центрирането на Райков към далечната града. И там Везелов за малко да се разпише. Топката се отбива в градата. Може би Юргачевич е докосна. Центриране на Симеон Райков. Юргачевич беше особено убедителен. Все пак успя да се справи с напеченото положение. Дани Кики елиминира съпротивата на Франсис Нар. След това центрира в наказателното поле Кики и спасяване на Юргачевич. А и топката попадна в обсега му. Отново Марчев бе оставен сам. Това е изпълнението на корнера от Симеон Райков и начина по който Юргачевич увисна, но неговите съотборници го подсигуриха, за да се справят с ситуацията. После е финта на Дани Кики срещу Франсис Нар. Центрирането му и слаби удар с глава, който се получи. Спорен бе този пас и въпреки усилията на Райнов топката е отнета. Това е опасна контратака за тима на Левски. Роман Прохаска напредва числено преимущество. Трима срещу двама. Роман Прохаска подава Бабатунде Аденичи. Това е пропуск. Ще засада при подаването към Тунде Аденичи. Да. Макар че подаване сега към бързия Димо Бакалов. Той напредва в наказателното поле и пада. Искат дуспа домакините и Никола Попов. Още веднъж гледаме. Посегна Симон Сандберг. Не можа да играе с топката. Да видим дали имаше контакт между краката на двамата. Влезе на скорост Димо Бакалов. Ето тук ще се види най-добре. Дали с левия си крак. Засилва се Мартин Камбуров. Внимание! Това е гол! 2 на 2! Локомотив Пловдив изравнява в 65-та. Изпрати Юргачевич в другия гол Камбуров. Подаване на Сашо Александров в наказателното поле. Там е Георги Костадинов. Добре задържа Георги Костадинов топката. Подава към Франсис Нар. Той центрира! Възможност за тима на Левски! Отново Франсис Нар. Много добър рейд. Сега топката вече в наказателното поле. Центриране. И разочароващ удар с глава. И това е много опасно. Мартин Камбуров чака центрирането. Успореден пас на голията. Камбуров. Топката се отбива в градата и като по чудо не е в мрежата.
Просто нямаме време за повторения. Ето го подаването на Марчев към Мартин Камбуров. Топката се отбива в напрешната града и после мисля, че тук на гол линията. Сега мисля, че едно повторение ще ни помогне, за да бъдем по-обективни в преценката си. Дали топката е с цялата си обиколка зад гол линията, ще видим ето сега. В един крайно интригуващ и доста труден за ръководене матч. Отборите на Локомотив Пловдив и Левски не излъчиха победител и завършиха при равен резултат 2-2. Веселин Марчев откри за Локомотив Пловдив още в началото на матча.